Уважаеми господин бригаден генерал, ваше високо благоволенство, уважаеми офицери, сержанти и войници, войни от запаса и резерва, госпожи и господа, Архангелова задушница е денят, в който свеждаме чела памет на всички български войни, оставили своите кости по бойните полета на майка България. Почитаме тяхната памет, оставаме смирени пред подвига и честта на героите, които с достоинство и безпределна любов се бореха за свободата и независимостта на нашето отечество. На този ден спомена за всяка победа, за всяка направена крачка в името на родината оживява, за да покаже, че за подвига няма забрава и че дори смъртта не заличава следите на величието и героизма. Нека не забравяме всички онези достойни синове и дъщери на България, които загинаха, за да живеят вечно в сърцата на целия български народ. Този ден Светата църква е определила да се спомним за тях. Те са напоили земята ни със своята кръв, те са съхранили плодородието, техните кости стоят в основите на днешна България и на очакванията за по-добро бъдеще. Нека помним и пренасяме във времето тяхната всеотдайност, любов и завети, за да живее спомена за тях и да възпитава родолюбие. Днес на ритуала Панахида Архангелова задушница присъства бригаден генерал Диан Дешков, командир на 61-а странска механизирана бригада, господин Антон Минев, заместник кмет на община Карлово, полковник офицер от запаса Георги Георгиев, председател на общински съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва Карлово. Карлово, мирно! Запад! Чист! За окопойна молитва за успокоение душите на загиналите герои, която ще бъде отслужена от негово високо благоговенство отец Марко Тодоров, архиерейски наместник на Карловска духовна околия. Облаженно Господи и вежди покоим, опадаш Господи, а сехам прежде почивши от се брати, а воено фачено полебрано при неверота чест нашим, и сотвори им, шноем, и блажен да бъде паметта им и във веки веков. Амин. Братя и сестри, господин бригаден генерал, господин кмет на община Карлово, братя и сестри, войни. Днеска е един от четирите дни, наречен задушница. Най-големият от тях,
защото е в навечерието, в който ден се чества паметта на небесното воинство. Онези, които останаха верни на Бога, предвождани от архистратига Михаил, които устояха и не се изкушиха и не се подадаха, и които се трудят и сега за спасението на човешкия род. Наистина, смъртта не е края на живота, но блажени са ония, които са положили душите си за своите събратя, като всички тези, които са отбелязани от този паметник, всички, които са пожертвали себе си за живота на своите събратя и съграждани. Архангел Гавриил се изобразява във всеки храм на дверите, където символизира, че се отварят дверите небесни, за да може да преминават душите. Във всеки един от нас е жилото на смъртта, но ние знаем, че този наш живот е борба за истинския живот, който сме изгубили в лицето на нашите предци и заради където преминаваме по този труден път, където има война, където има изпитания, където има скърби и болести. Нашия път е изпитание от първата глътка въздух и до последното издихание, но ние знаем, че имаме шанса да се завърнем в нашата родина и сме изкупени с страшната жертва, с кръвта на нашия Спасител и Господ Иисус Христос, когато молим, защото няма друго име, чрез което човек може да се спаси. Знаете, всички наши събратя воини не са загубили знаме и са успявали точно с кръста и с вярата от името на Бога в тази нелека борба за род и родина. Затова молим Бог да им благослови светлина, утеха, покой, радост и мир в вечността. В иконите на всеки дом Божий, на иконостаса и на други места са изобразени такива също като нас човеци, които са просияли с святия си живот, които са преборили страстите в себе си и които са се посветили да служат на своите събратя, като започнем от Божията майка, като си спомня всички войни, свети имена, което е ваш покровител и патрон, свети Георги по Белоносица, свети Димитри Мироточиви и цялата плеяда от мъченици, преподобни, светители, просветители, които са презрели своя живот заради Бога и заради ближните. Така на паметниците са изписани имената на също такива войни, които са дали живота си и не са го пожалили. Дай Боже, както казва един от свети Василий Велики, Бог да им е благословил вместо с времени, с вечни, вместо с тленни, с нетленни блага и богатство. Бог да ги прости вечна и блажена да бъде паметта им и във веки веков. Амин. Мирно!